Казвам се Вирджиния и живея в края на гората. Почти. Баща ми е домоуправител и имаме апартамент в края на Сентрал Парк. Жалко, че още живее с баща си и вероятно сте прави. Но той си няма никой друг. В момента си нямам приятел. И съм сервитьорка в ресторанта в парка. Но някой ден ще си намеря партньор и ще отворя ресторант. Трябва ми добър човек, който разбира от храна. Виждаш ли това? Прегризане. Това не е моя работа, а на електротехник. Защо да я върша? Къде отиваш? На работа, както всеки ден. На връщане използвай стълбите за всеки случай. часа и 2 минути. Кой е там?